Така, приятели, днес ще снимаме ново видео на FC Mobile, няма да е на Brawl Stars. Направих прогнозите видеята, за жалост без да се го качих на шорт, но няма значение. Така иначе се чуха доста прогнозите ми, някои ще сбърнах, някои не, точни резултати мисля, че няма, но няма значение. Така, нека влезем в FC Mobile. Чакай да го стрия, защото не трябва да гледате нещо. Така, влизаме. Влизам в FC Mobile и съм поръчал нещо. В това видео ще изпълняваме квестовете на Баландора. Само да знаете. Ако си спомняте колко комиси имах в миналото видео и в това видео колко комиси имам, чакайте, сега ще го закрия. Сега ще го закрия. Така, закрия го. И сега ще покажа. 3, 2, 1. Бам! 434 милиона комиси. Днешно време не е толкова добро, но ако се замисля, има попълнение, които бихме навлязли, като например Зидан, CM, да го купя така, но не се заслужава, имам шаби. Така. Интересувах се от Салах. Ето така. Мога да купя направо и сега, но няма смисъл. Или от Ямал, който пак имам някакъв интерес към него да купя така. Винаги трябва да се правят това. Така. И пак ще взема ето тази карта. 600 милиона. Да се взема ето така. И няма лоши статове. 107 дими, 107 песо, аз имам повече 50 ако си не лоши. Има 100 колко. 111 пейс, има по-малко от древни тази. 8-7 пасинг, у нас колко пасинг има. 9-7 пасинг, вау! За тя сме криво. Да, за тази много нова карта. Но ако навлезем в Салах, нет, има 9 пасинг. Меси има 9-7 пасинг, да. Меси има 100 пасинг. Уисфил. 9-6 пасинг, да, точно така. Ето този имам аз в момента. 8-7 пасинг, май сте 8 пейс. Аз взимам ето така. Ще го продавам. Доста имам F на картата, помага ми горе-долу. Доста хубаво ми вкарва. Ако ще някакъв ефтин играч, ето така. 102. Да може да го купите максимум 104. И пак ще го върши работа. Така няма нещо. По едно време се интересува около Цака. Той се е намалял доста. Мусяла. 300 милиона. Не знам Мусяла. Но не. Малено повече. Да. 200 милиона. Но днешно време кой ще се изсарва по-лесно. Просто чак. Играй чалендж модовете. Чаках всичко. Чаках просто. И играх. И те така събрах коинса. Отварях пакетите с вземала. И този го отварям горе-долу. Или този пакет 5 до 105 имаше Шевченко. Мале се отърна. 117 шутинг. Мале. Няма никой с тривела. Ето това го забелязах. Трейдаво. Или па е тук, който е още по-добре. За 3000 джема. Плюс дава 300 такива. Да се хареса още. Събера 5000 такива. Твой този пакет. Хора, очаквате голям пак опенинг в канала. Като излезе Division Rivals точка. Просто погледнете. Не съм много напред. Тук съм мога класа 1.
съм клас 2. И тук съм Legendary 3. Тук съм Legendary 3. И аз горе да се справям добре. И ще взема колко точки? 3000. Тук ще взема 5000, нали? Точно. 5000. Тук ще взема 1000. 1500. Перфектно. И така. Остават 4 дни. В неделя. Май ще бъде. Иначе. И отварям пакети с джемове. Изпълнявам си чален модове. Тук изпълнявам си квестовете. Накрая да пакет. И така. Трябва да изпълним квестовете с бонда. И приятели, да, ще имат голям пак опани. Не съм голям. То няма да е пакет от джемове, то няма Division Rivals пакет. Exchange няма. То просто е скам. Скам. Просто е пълен скам. Слебачката ми. Ронадинho има Уитфуд. 5 от 5 Уитфуд. Ронадинho направо за 300 милиона в момента. Аз това отбрузах 300 милиона, в момента 250 парнала. Не, аз го взех само за 250 нещо. Да, той даже се дигна в момента, аз мога да продам, но няма да го продам. Може да си купя 105-ичка, може би 106-ичка, но не. Ронадинho просто си Ронадинho. Си купа Бербатов, може би, 106. Аз не го мисля си купя. И така мата и бирате приключва. Това просто е да кажа да събирате коинс, ако не може, няма как. За една-две седмици може да свалите 500 милиона коинс или поне 200-300. Под това няма. Ако изпълнявате чален модовете и квестовете. Аз на Paintwin, аз просто... Тези коинс са без Paintwin. Ако изпълням Paintwin, но аз че милиард коинс, милиард. Но и аз така може да събера милиард. Петър такава гол, аз искам го махна. Да, той просто ми върши добра работа. Просто оварно ми пара за линия. Аз пресвървам до Кереш 8-4. Между другото, до Кереш е доста добър. Това е върховно много. Какво? О, дуето не съм много добър. Просто някой път правя такива грешки. Към косът мачове. О, мар. Това направо инсейн. Докереш. Свинт. Я пром пауършот на Докереш. Спасявам. Даниел е доста добър. 105-ичка. При това имах Вирс 102, който беше също доста добър. Даниел, като го взе в началото, беше доста дефанзивен. Но в момента играе доста голям атакинг, тя им помага назад. Ронадинho. Шави в първия си матч вкара гол. Има такива играчи, които още в първия си матч карат гол. В други случаи в първия си матч кара хетрик. Но това беше 100 точки. Който е взех от Баландора и
Without the exchange. Така не е интересно просто. Аз така може да видим само с един играч. Между другото, аз имам това еластик. Аз се бях купил, който ме така с тачка, ама... Не, толкова не съм. Трябва да смажа този път. Купих си еластик, който има статачката от Icon евента, където взимаш... Много ще ви покажа. Оттам взимах Персиас, взимах доста играчи, но аз вече свърших евент. Аз го играх само заради Division Rivals. Тук. Наистина. Просто Ронaldinho най-добър играч с Финески. Той ме пропуска с Финески. Шинджай го пакнах от пакета за 3000 джема. И така, приятели. Матч свърши 4 на 1, разбиваш резултат, можеш и повече, но уми си играеш. Este Баландор точно. И така вече има 2600. Ще чакаме до утре и така. Колко точки да? 20. Мога да 30 пъти. Не знам. И така, приятели. Както виждате, имам 430 милиона коинс. Събрах 1200 Division Rivals. Може да са повече, но аз хачех за 1000 точки. Даже 2500 плюс 3500. Но само може да се има 4600, близо 5000, но няма значение. Аз също ще събера 11 000 Division Rivals. Там ще има голям пак opening. Поне 100 милиона да събера 50-100 милиона. С джемовете също. И така. Хайде, приятели, довиждане. И се абонирайте за канала и лайкнете видеото.